Здравейте, 3 минути, 25... А, сега започваме от начало. А го връщаме. Добър вечер на всички. Казвам се Румен Цонев, както вече чухте. Някой чел ли е CV-тата на преподавателите, на лекторите в интернет? Чел ли не? Знаете ли с какво се занимавам? С музика се занимавам. Доре ми фасол. Защо няма правда на света, не мога да разбера. Такова хубаво време ли сме се забрали тук в тази театър с тези изкуствени слънца, вместо отвънка да ни грее слънцето, но трябва да мина своите 20 минути или 18. Не знам дали е било на същото представление, аз в 1991 година също съм гледал Кет, защото тогава няколко години работих в Америка и отидох за първи път и като не видял, започнах да гледам всичките мюзикъли на Бродуей. Няма да говорим за мюзикъл, ще говорим за нещо много по-хубаво. Ще говорим за музиката, която е съставена от звук, от текст в случая и от движение в много смисли на думата. За целта аз имам нужда от вашата помощ. Съгласни ли сте да ми помогнете? Да, съгласни сме. Ще ви кажа, няма да е много срамно. Ще ви помоля тук да излезете отпред и да работим заедно. Виждали сте оркестър, нали? Но от вашата позиция. Публиката, оркестър е на сцената, той свири разни неща. Надявам се, няма да бъде безинтересно да пробвате и като публика, а някои тук и като участници, какво става вътре в оркестъра, какви неща стават, за да може общо да изглежда нещо, надявам се, привлекателно, интересно, любопитно и атрактивно. За целта ще направим един малък оркестър. Бързам. Това са неща, които трябва много дълго да говоря, но разбирате, има 18 минути. Като дойде края, къде сте? Ще ми кажете, за да спра. Защото това край няма. Ще направим набързо един оркестър в най-простия му вид, но съвършен вид. Както в живота има мъже и жени, руси и черни, високи и ниски, така има високи и ниски мъжки гласове, високи и ниски женски гласове. Тоест квартет. Идеалният квартет, който е съвършената форма на музиката. Не съм го казал, аз казал го е Моцарт. Сега ще се опитаме един оркестър, примерно съставен от първа, втора цигулка, виола и виолончели. Виолончели са едни такива, да свирят така, нали знаете? Другите свирят така. Най-прост вид. Няма да свирите на цигулка, няма да ви карам да се излагате пред хората тук. Само ще ви помоля, ако имате желание, примерно, колко? 4-5 души, първа цигулка. Кои ще бъдат първа цигулка? 1, 2, 3. Бързо, тук направо излизате, няма какво да дигате ръка, като в училище. 1, 2, 3, 4, 5. Първа цигулка. Айде да не посочвам по редове, защото е така. Ето е първата цигулка. Браво! Още един човек. Ела тук. Ела моето вече. Така. Малко на тега да има място за другите. Хващате ли ги камерата? Хващате ги. Браво. И какви сте тези? Така. Хубаво. Втора цигулка. Бързо да излизат. Бързо. Втора цигулка. Която не е второ място, е друга цигулка. Още една цигулка. Втора група. Бързо. Ето. Хайде, моля ви се. Бързо. Давай, ето тук. Внимавай на това последното стъпало, някак път се обръща. Хум. И край. Колко души излязаха? 1, 2, 3, 4, 5. Хайде, още 10 души. Виола и виолончело. Излизате, един ред да излезе. Моля ви се. Давайте, заедно ще работим. Заедно, виж как се наредиха тук като на разстрел. Моля ви, да. Браво, мерички. Браво. Колко сте? Така, обособете се една групичка малко да сте 5 тук, примерно. 1, 2, 3, 4, 5 ли сте? Така, да застанете. 5 ли сте? Тук. Ай, имаме момченци. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Какво? 5 ли сте? 1, 2, 3, 4, 5. Тук. Елате тук. Ари, още двама души да излязат. Моля. Елате тук, тук. Давай. Ето го. Айде. Кой е последния? Още един човек, няма ли да излезе? Излезе ли? Добре. Сега се поклонете всички на хора да ви пляскат. Артисти. Стоп, да не губим време. Надявам се и накрая ще имате повод да им ръкопляскате. Започваме веднага. Във всяка от групите има вероятност тя да бъде също разделена на отделни части вътре, в своето ядро. Тук, например, ние ще се опитаме по много прост начин, с един измислен език. Например, е много смешно да кажеш азгвар. Това нищо не значи, нали? Някой да знае какво значи азгвар, аз не знам. Ей, такова. И сега, започваме. Азгвар. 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 Ей, три. Азгвар. Ей, три.
После вие ще правите ритъма, да знаете. Ритъма трябва да организира. Нали разбирате? Нещо трябва да бъде организиращия фактор е ритъма. Затова вие с пръсти правиме така. Мерси. Аз глар. И продължавай. Виж сега. Ще ви кажа. Вижте. Аз глар. На. И главичката. Аз глар. На. Аз глар. Ви правите. Аз глар. На. Жо ви. А давай. На жо ви. Аз глар. На. Жо ви. Аз глар. На. Жо ви. Аз глар. На мана. На мана. Жо ви. Аз глар. На мана. На мана. Жо ви. Аз глар. На мана. На мана. Жо ви. Аз глар. На мана. Браво! Браво! Благодаря много! Чакай! Аплодисменти накрая, да не губим време. Благодаря ви от сърце за съдействието. Започваме сега да не е случайно. След което ще прибавим следващите тактове от партитурата. Партитурата е едно нещо, една книга, върху, в която са написани всичките тези инструменти едновременно. Затова, ако сте забелязали, музикантите, както викат, инструменталистите, защото и диригентът е музикант, и певецът е музикант, нали? Той се занимава с музика, но и под певец разбираме той, който пее, музикант, който свири и така. Те много рядко обръщат страниците, оркестрантите. Нали? А диригента постоянно. Защото всичко му е написано на един ред. Разбирате? На една страница са написани всичките тия по-отделно, които имат да свирят, и той чете така. Вие можете ли да четете една страница така? Цялата. Колкото трябва един ред, да я прочетете цялата. Разбрахте ли какво е диригент? Една от задачите на диригента. Да прочетеш цялата страница, колкото е дълг един ред. Да я видиш цялата така. Сканираш. Така, с тия няколко топли думи правим още веднъж. Не, не е случайно, началото и раз. Да. Е, те си знаят вече. Аз глар. Да. Вижте. Аз глар. На. Жо ви. Аз глар. На. Жо ви. Аз глар. Намана. Намана. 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 Жо ви. Прекрасно. А продължавате всички. Сега, след този големия успех, стигнали сме до тук. Карали сте ски? Ски има едно такова движение, основно. И сега, всички заедно казваме така. Аз глар. Намана. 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 Жо ви. Аз глар. Малко по-дълбоко. Намана. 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 Като тък-тък-тък-тък-тък. Нали? С конш. Това са осмините и шестнайстините в музиката. Другото е половината нот. Раз, два, всички. Аз глар. Намана. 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 Жо ви. Аз глар. Намана. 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 Жо ви. Аз глар. Намана. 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 Жо ви. Аз глар. А така, браво. Браво. Край. Няма да пляскат. Е, сега. Няма да бъде. Цялото това нещо го правим от тихо към силно. В музиката опитвам се с едни много прости символи да ви кажа основните азбуката на музиката. Има по-кратки и по-дълги нотни стойности. Има по-високи и по-ниски. Има по-силни и по-тихи. Има и от по-тихо към по-силно и от по-силно към по-тихо. Това се казва крешендо и декрешендо. Не сте длъжни да го запомните. Искам да го почувствате сега. Крешендото ще го направим така. Аз глар. Намана. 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 Жо ви. Аз глар. Намана. Аз глар. И четвърто ще бъде най-силно. Разбирате ли? И сега, понеже всичко запомнихте, да не губим време, да го повтаряме, ще направим така след последното. Аз глар. Един път, два пъти, три пъти, четвърто. Аз глар. Намана. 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 Жо ви. Аз глар. Всички казвате много силно. Аз глар. И спираме. Разбрахте ли? Не завинаги. Ще бъде за малко. Еди такова. Темпо. И. Аз глар. Аз глар. Намана. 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 Нам
предполагате. Сега продължаваме. Вижте тук, значи сме казани силно. Аз говоря.
Аз гвар. Значи почваме от скока, нали? Последното. Раз, два, три. Аз гвар. Слушайте ме, сега и повтаряйте. Давай. Ходам, виж колко партии в оркестъра станаха. Сега, за да не забравим всичко как беше, най-отначало, припомням, едната група, вие вашето имате так, нали? Главичката, вие сте така, ските, два пъти, три пъти, четири пъти силно, скачваме, аз гвар. Ще ви подсказвам, нали? Ето, не че сте тъпички, защото е ново. Нали? Жови. Вие имате гали. Нали? Гали. Айде, начало почваме и... Чакай! Сега! И... Продължаваме. Леко едната половинка, така. Леко, за да има... Витири си в средата, моето че. Така. И вие малко натам, ако обичате. Извинявайте, малко ще застанат пред вас, само нещо. Така. Сега, виждате ли едната група и другата? Можете ли да тичате и да си размените местата? Сега ще направим така. Партиите, значи гласовете, партиите, нали? Тия не политическите партии, а слава богу, музикалните партии, те се преплитват или такива. Сега, вашата сричка е... Не. Вие какво казвате? Гари. Значи, гвара. Гва. Вие вашата сричка. От гвара, гва. Вашето е на, от нама. Вашето е жо, от джови. И вашето е, какво беше? Га, от гали. Значи, вие казвате. Гвара. Вие вашето. Я? Гвара. Не е лесно. И сега. Нама. Жови. Тичайки. Всеки със сричката си. Това е положението. Всеки си има инструмент да свири. Нама. Вие отивате. Обратно.
После вие се връщате тук на вашето място, вие отивате там. Внимавайте, за да не губим време. Въпрос на интелигент. Чакайте да ви кажа, да ви кажа. Правим това. Вие идвате тук. Следете ми мисълта да не го правим 1000 пъти, за да не останем 18, няма и 19. След това вие с вашата свичка отивате там. Вие сте били тук вече. Връщате се на вашето място. Вие се връщате на вашето място. След което. Само че вашето е с качване. Вашето е слизане. Качване, слизане. След което сте пак в тази позиция. Нали? След бе размени. И започвате едновременно. Вие какво правите? Слизахте ли ви? Да. Вие се качвате. Това се казва рачевско движение. Бах го е измислил. Огледалното движение. Нали? И това. Айде да го направим още един път. Ясно ли е? Това ви е сричката. Гвара. Нама. Жови. Жови. Нали? Башка. Гали. Значи, и правим така. Гвара. Идвате тук. Така. Или по един път. Защото сте млади, по-бързо ще такова. Олимпийските игри са 12 години. Зато утре ще дойде. Трябва да сте във форма. Значи. Гвара. Четири. Така. И сте там. Нали? Еми, няма да се блъскате. Направете малко повече. Малко повече място да дойдат да се вклинят между вас. Разбирате? Тук, защото ще стане страшно, се блъснат тази колона. Тук ще стане. Али, мирички. Да не ме отнесете тук. И. Давай. Не заслужава да бъде отново в изходна позиция. Прасти. В изходна позиция, вие сте там. Абе, дължи се малко по-бързо. Нали тръгвате след това? Айде, бързо, че колко минути останаха? Една минута. Три минути имам още, защото две минути само така. И... Давай. И... Давай сега. Сега, внимавай! Заедно! Би насам, без да блъскате. И! И обратно! Така. Сега последното, което ще направим. И накрая ще изпълним цялото произведение пред публиката тук. То не може тук. Вижте какво, гордо, това е композицията. Да имаш нещо в главата си и да си представяш това към другото, ако го сложа тая сричка, този инструмент, тая... Разбирате? Това е. Много прост вид, но ние не сме много сложни също така. Или така. Сега да направим така. Отново ще вземете вашата начална позиция, като ще ви моля да тръгнете едни към други, нали? Тук, както бяхте в началото. Като предразстрел. Не в момента. И да правим така с крачки. Цялата нота е 4 удара. Половината е 2 удара, четвъртината е 1 удар, осмината е половин, шестнайсетината е четвъртинка и така. Какво правим? Всеки със сричката си. Вашата сричка каква е? Гла. Вашата сричка е на. Ако трябва да са две, е гла ра. Ако са две, е на ма. Нали? Вашата е жо и жо ви. Нали? Вашата е га и га ли. Разбирате ли? Какво правиме сега? Първо път казваме един път на всеки на 4 удара. След това на всеки 2. След това на всеки удар. След това на половинката, значи казваме по 2 нотички за един, и след това по 4. За да стане осмини и 16. Къде ви кажа каква? Примерно с вашето гла го правя. Гла. Гла. И след това, ако е половинка, гла. Гла. На 2, нали? Гла. След това на всяка. Гла. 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 Сега. Гвара, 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 гвара. Дес, нали? Гвара, гвара. И най-бързото е. Гвара, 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 гвара. Страшна работа. Разбирате ли? Какво ще прави? Правете го сега, както сте по местата, защото и като тръгнете да се движите и ще стане много сложен живот. И така. Всички всеки с групата със своята сричка казва един път, гледайте ми ръцете, силно казваме. И! Ква! Така, по 4 пъти. Ша! Сега на всеки 2. Ша! Давай! Ша! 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 По едно! Да. Давай.
Ако две срещи сега. И всеки се свичка то отдолу нагоре. Тръгнете така. И. И нагоре. Това ще бъде край. Няма пляска, това ще е финал. Значи, казваме го, защото много сложни неща станаха на място. Го казваме тези неща. И като дойде, тръгвате всички в средата тук и свършвате така, защото да видим всички. Нали? Разбрахте ли? Един път на 4 удара. Един път на всеки два, след това на един, на половин, на четвърт. Нали? Така, всичките ясни ли са? Така, взимаме го обаче от предишното. Дето тичахте като ненормални, от едната група и друга. Нали разбирате? Има ли още една минута? Може ли? Айде, си. Тръгвате. Помните ли каква беше всичка? Така, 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 така. Вашата каква е? Глава и гад. И! А не да тичате! И! Гали, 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 гали. И! Едновременно! И! Обратно! Сега силно една сричка! Всеки сричката, готови! И! Два! Местата от начало. Една минута. Цялото парче на бис. Сега ще го изпълним за вас. Добре. Както бяхте в средата, помните ли? Айде в средата. Бързо, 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 бързо и почваме. Готови. Много ви благодаря. Без вас сме загубени. И сега бързо стана темпо, защото искате да свършим. Аз два. Jolly, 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 j
Поклонете се на хората. Моля ви, аз ви благодаря.